Имаше титулярното място с Дмитрио Сагин и Данаил Дафинов, но сега в тази категория той като че ли няма един по-равностоен съперник. За съжаление и той в последните няколко месеца не се изявява така убедително. Виждаме, че в този момент той обаче използва предимствата на обратния си гард. Левия пръкът намира точно трупа на съперника. Отново един ляв пръкът изпълнен успешно, класиран точно. Но неговият съперник не отстъпа ни най-малко. Напори се той. Прекалено далечно е дистанцията на Давид Манукян в този момент. Той като че ли ми се струва просто не смее да рискува и да започне да атакува. Може би дължа му извинения. Той го направи в момента и то доста успешно, точно намери левия му апъркът трупа на съперника. Добре пристъпва мексиканеца. Той, неговата предностояща ръка е по-високо, с което затруднява съперника си да атакува, както и крака му е изведен в страни малко повече. Така че нашия съперник се чувства по този начин заграден и не може да върти надясно, т.е. да избяга от силната страна на съперника. Така завърши втория рунд, уважаеми зрители.